Именно поради финансови съображения две от страните партньори, Полша и Испания, се отказват от участието си. Координатор на програмата е Румъния, а темата на програмата е "Думите ни обединяват". Според мен и според останалите партньори, думите, езикът са много мощно средство за общуване помежду ни, за комуникация помежду ни. И те имат огромно значение и влияние, както за добро, така и за лошо. Въпреки че бюджетът на България не е нисък, от целодневна детска градина "Слънце" гледат сериозно и отговорно на поети ангажимент. Но ние сме поели отговорност и ще направим така, че през тия 2 години да изпълним своите ангажименти и всички дейности по проекта, които ни бъдат възложени. И се надявам на едно добро сътрудничество с останалите колеги от останалите 4 страни. Всички дейности по проекта ще доведат до материали, презентации, видеоклипове, рисунки, с помощта на които ще се създаде и електронна книга, като всяка глава ще съдържа част от продуктите и опита, както на децата, така и на учителите. Много ще са дейностите, много и разнообразни, освен чуждоезиковото обучение. Ще бъдат създадени албуми с думи, изразяващи приятелство на различните езици. Темата на България, която ще бъде включена в електронната книга, е "Моята страна, моята история".